Сега отиваме на живо в едно от многото български села, където от години май няма не само закони, но и държава. Стоян Георгиев е в плевенското село Мечка. Едно от наистина разрушените, буквално като след война, села от крадци. Как живеят хората там и какво може да се направи? Добро утро. Добро утро. Добро утро. Преди да ви срещна с хората, с представители на полицията, с кмета и да разкажем за това, което се случва в момента в Мечка, ви предлагам да видите една история, която заснехме вчера и след това ще се върнем отново тук на площада на Мечка. Калин Ненов е предприемач, ипотекирал апартамента си и направил цех за обработка и пакетиране на ядки в село Мечка. Бизнесът му бил буквално пометен, но не от конкуренцията, а от крадци. Това се случва за една нощ. И тук изчезва кабела, който захранва промишления ток на цеха. Сигнализирам на полиция. Полиция няма. Тук стана страшно. Просто стана страшно. Значи изчезват локални парна, климатици, мотокултиватори. Чудеса, това са за стотици хиляди левове. Принудихме се, нали, с съпругата ми и сина ми да напуснем. Преместихме се в Плевен. След като Калин и семейството му напускат Мечка, предприятието е напълно опустошено. Наказани за безчинствата на частната собственост на семейство Ненови няма. Всичко просто изпълнато. Климатици. Всичко. Всичко. Съвсем сериозно ви казвам, че в момента силно кръвната ми захар, диабет направих тук. Виждате, това са бани. Туалетни. Всичко е изкубано. Всичко. Така 16 работни места в Мечка са погубени, а Калин и семейството му са прогонени от селото. Условия за бизнес и трудова дейност в Мечка липсват, защото всичко се краде. Затова икономиката на селото се движи от социалните помощи за ромите и пенсиите на възрастните българи. Илия Илиев е бил работодател и собственик на голяма сливова градина в края на селото. От бизнеса му няма и помен. Сливовите градини ромите ги изрязаха. Ами не гледам, защото те ги няма. Те ги няма, те дървета са изрязани. Защо тук някаква дейност може да се развива в това село? За сега нищо не може да се развива. Аз ви казвам, то нощем трябва да станеш най-малко 5-6 пъти да видиш дали имаш ток, защото на сутринта, като се събудиш, няма гаранция, че ще имаш ток. Това надолу са били овощни градини. Зеленчукови градини. Поправим, Илия? Така. Това е било работна ръка. Значи опустошението е страшно. То не е нужно да ви го разказвам. В смисъл, обръщате камерата наляво, надясно, минавайки покрай селото и го виждате. Нали? Много хора си продадаха къщите, примерно за 2000 лева, оборудвани с всичко черги и така. Само и само да се махнат от тук. Без хаберието доведе българското село до това, което виждате пътувайки. В Мечка са загубили вяра в полицията и вече дори не пускат жалби след поредния обир. Пускате ли жалби вече за всяка една кражба? О, не! Значи вече просто то няма смисъл. Според местните жители, село Мечка не би било така унищожено и бедстващо, дори да беше претърпяло война. Активните хора напускат, а живеещите на социални помощи се множат. И много хора в София дори не знаят какво се случва. Нали, по селата. Определено. Нали, казвам ви, не знаят какво се случва. Виждате каква е обстановката в село Мечка. Сега към жителите на това село искам да ги попитам дали остана нещо за крадене във вашето село. О, не остана вече. Останаха да крадат бабите и старците само. Ма тях няма да ги вземат. Вие, примерно, може ли да кажете какво се е случило? Вас крали ли са ви? Ами, какво не се е случило, само ми кажете. Първите години, като се върнах на Мечка, за 4 години 4 пъти ме нападаха. Последния път ме щупиха и главата. Та ме шиха цяла нощ бърза помощ в Никопол. В резултат пътувам, но от къщата не остана нищо. Само стени и прозорци. Пътувате, не живеете вече? Пътуваме, не живея. То невъзможно да си живее. То невъзможно. Аз се прибирам по-рано в чантата, за да работя в къщи. Те ме нападат в къщи. Какво да стане тогава? Значи вие работите в Мечка и пътувате от... И си пътувам в Плевен. Ето и този магазин. Значи то вече няма какво да се обери. Ни оградни мрежи, ни вътре обзавеждане. И пружините на леглата се изкарали.
И сега последно изкъртват мивките, тия чугунените, защото има в тях. Грам метал няма и огради няма. Това е вашия дом, това представлява? Това е моят дом, е там един голям дом, който се вижда. Но това е във всяка къща. Данъци плащате ли? Данъци плащам, ето и за този голям двор, който едно време беше градина и го разкършиха, ми изсякаха и дърветата. И за него плащам и данък, смет и всичко. Обаче резултатът е нулев. Какво искате да попитате шефа на полицията, областната полиция на Плевенска област? Тук какво искате да го попитате? По-скоро него няма какво да го попитам, защото аз лично смятам, че за да има резултат, трябва във всяка една къща по един полицай. Това е невъзможно. Аз искам да попитам държавата ще се намеси ли най-после, защото има няколко неща в това село, които трябва да се решат. Първото, тая безнаказаност, която цари, те знаят, че ще бъдат оправдани, те знаят, че за тях има закони. Аз ще ви кажа, тая сага продължава 12 години. 2000-та година, след като и БНТ-то беше тук, срещаме една циганка и ми вика: како? Ние гледаме телевизия и сме записали на касетка всичко, ко става. И тия, де приказваха, ще си го получат. Аз си го получих. Разбира се, че бях от тия, дето приказват. Тези хора, които ви нападнаха и ви биха, наказани ли са? Не са. Аз жалба познах, пуснала ли сте? Пуснах жалба, познах единия. Като отидах в Порди, ме пита следователката: ама вие сигурна ли сте да не си вземате грях на душата, де? И аз се отказах. Какво можеш да говориш? Само си разкарвам. Първото. Този магазин, който виждате, всяка година се разбива по 2 пъти, миналата година 5 пъти. В резултат решетки, в резултат плащаме на човек, който да го охранява, но нещата няма да се оправят само с полицаи. Първо казах тая безнаказаност. После тия пунктове за изкупуване на старо желязо, толкова се говори за тях. Кога най-после ще се спрат или ще се въведе ред? Само от нас са изкарани 8 пружини, в Славяново са ги закарали. Видяли са го кое. Що не го попитаха той, откъде има тия пружини? Питаме шефа на полицията. Господин Илиев, това, което чувате, не е нещо ново за вас, предполагам. Какви мерки се взимат за село Мечка? Защо толкова страшно това? Жената явно говори за по-стар период за тези тежки престъпления. Към момента какво прави полицията? Тук са назначени 2 полицейски инспектори, което го няма в нито едно село в страната. Продължават ли кражбите? Значи за миналата година, същия период, имаме 31 престъпления, от които 8 кражби. За тази година, за същия период, има 10 престъпления с 5 кражби. Мислите ли, че хората изобщо пускат жалби? Особено когато става въпрос за кражби от рода на пружина, днес пружина, утре домат, други ден лук и така, докато се вземе всичко. Мисълта ми е дали смятате, че това е реално отразява тази статистика мащаба на кражбите? Да, най-вероятно има случаи, които не се заявяват, което не е добре. Затова ние съветваме гражданите за всеки един случай да ни сигнализират, за да може да реагираме адекватно. Така, хората, които хващате, има и такива, и да се изправят на съд, имате ли впечатление, че получават присъди, които са адекватни, въпреки че това не е в крайна сметка вашата работа, но имате наблюдение поне върху? Да, няма как да коментирам този момент. В наказателния кодекс е урегулиран този въпрос, така че в конкретни случаи има адекватна реакция, в други не. Когато говорим за присъдите, има една конкретна история, която с кмета на селото коментирахме преди няколко минути. Господин кмете, може ли да ми разкажете за този случай с кокошките? Един много конкретен случай. 5 кокошки откраднати, човек е хванат, заведен в съда и осъден. Какво го осъдиха за 5 кокошки? Добро утро първо на зрителите на BTV. Случаят е следния. Преди години бях свидетел на дело за кражба на кокошки. Присъдата беше 50 лева глоба и на излизане от съдебната зала циганина ми каза: таксито ме чака отпреде пред съда, ако няма с кого се прибереш на село, да те взема. Подобно на това, което казвате с много хора, които разговарях, това, което чуваме, че буквално им се подиграват тези хора, които ги крадат, защото се чувстват напълно безнаказани. Разбрах, че имаме въпрос от студиото. Слушам ви. По-скоро стояние да чуем хората, защото очевидно полицията с статистиката и 4-те кражби за една година, реалността виждаме едно село като след война. Да, очевидно се разминават от небето до земята. Спираш да подаваш жалби в един момент. Естествено, че спираш да подаваш жалби. Да, разбира се. Бих искал на хората да дам думата, да чуя вие съвсем така на произволно. Има ли някой от вас, който да не е бил
обиран, ограбван? Никога, никой няма. Няма никой. Нямаме абсолютно нищо. Кога за последно ви ограбих? Преди 4 месеца. Подадохте ли жалба в полицията? Подали сме, сега имаме дело. Хванате човека? Да. Какво ви откраднаха? 75 литра ракия, казани, всичко домакинско, което е свързано с желязо, метал, абсолютно нищо няма. Древна работа като за 50 лева, колкото виждаме. Така... Да, за 50 така ни отговориха. 400 лева струваше, когато го взема, па и сега не са ефтини. На вас какво ви откраднаха за последно? Казана ми откраднаха, обаче имах кучи, да не влезеш вътре от двора, ще те изде. Обаче те с тези батерии, където ги дават на инкасаторите, за се вардат от кучета, с тях ги ликвидира през нощта и но не са обади, значи имам две. И влизат, дето спим, капака на казана под масата отдолу в коридора, и влизат, взимат капака. Мината стая имах 300 такива ракии, бясори. Разбирам ви, докато вие сте вътре? Ние спим вътре, то става 1 часа през нощта. Кога за последно ви обраха? На мен разградия двор, внимаваме 75 метра мрежа. Подадохте ли жалба в полицията? Кое? Жалба в полицията подадохте ли? Аз го срещна и му каза, кай бай Киро, кай какво. Отсреща кай на един други, кай му откраднали двора. Само това ми каза. Ковара се разправя. И като сме подали жалба, няма смисъл. Август месеца дома ни беше станала подвижна бензиностанция. Колите непрекъснато се разбиваха, трошиха с стъклата, обаждали сме се на 112 и до сега продължават преписките и накрая казва, прекратява се поради минималната стойност. 5-6 пъти под минималната стойност какво прави? С 200 лева пенсия какво да живеем? Вие гледате ли животни в това село? Нямаме никакви животни. От 1300 овце, 1994 година, 1300 овце бяха, сега имаме 3-4 овце. От 700... Кучетата ни убиха, увесиха ги, заварваме. Също на мен преди 2 седмици ми откраднаха кокошките. Имал сте кокошки? Аз не видях кокошки, от вчера съм тук и кокошки не видях. 10 кокошки и 2 плада ги открадна. Добре, значи може да се каже, че всички тези кражби да определят начина ми на живот. Ние не може да отглеждат. Защото ти гледаш и след това не можеш да го прибереш и да го реализираш. Томати, чушки, такива неща. Това вече си е резон. Това си е редон. Ги крадат тя, като вземат да стават, тогава крадат. Преди 2 седмици ни откраднаха 2 електромотора 16 киловата. Нещо, което не може да се носи от... Отново към господин Илиев, когато чувате всички тези неща, доколкото разбирам, част от нещата са подадени като жалби, други, като чушки, домати, подобни, най-вероятно не се подават. Какво мислите, възможно ли е с дори 2 полицая? Очевидно продължава всичко това. Освен 2 полицаи, от януари месец през тъмната част на денонощието тук има персонален патрул с 3 служители, така че тези хора спокойно могат да заявят при колегите. Отделно от това, независимо от малкия бюджет, с който разполагаме благодарение на министър Цветанов и на главния секретар господин Георгиев, тук ще бъдат монтирани 14 камери за видеонаблюдение. Между другото ще помоля колегата да покаже ето там онази стойка. Това е камера за видеонаблюдение, която е била монтирана миналата година. Тя е открадната и няма. Тази камера, как ще се справите с... И камерите крадат за видеонаблюдение. Камерите ще бъдат разположени така, че да се пазят една друга. И същевременно да са по тия постъпи, малките улички, тъмните улички, за да имаме ние виждане за движението през тъмната част, а още и през целия ден. Да, имаме въпрос от студиото, слушаме ви, колеги. Не, то в един момент е толкова трагично, че започнахме всички да се смеем и да се чудим истина ли е. Много коментари. И чакай само, Стояне, на линия буквално 30 секунди. И после още истории на хора. Още истории от хората, защото да ги питаш какво предлагат наши зрители, които живеят в други части на България в подобни условия. Да се приеме закон за частната собственост, защото тя не е защитена по никакъв начин, очевидно. Щом нямаш правото да гледаш кокошки, нямаш правото да спиш през нощта, защото това са хора, които нямат право да спят. Това им се казва. Вие не може да спите. Да се приеме закон за притежание на оръжие за самозащита в рамките на дома, да се престане да се толерира ромското малцинство само защото са роми и да се създадат нови места за задържане на виновните, затвори. Когато има наказание, тези хора няма да смеят да реагират по същия начин. Тук има хора, които ни казват, че всички племенски села са в това положение, че група цигани, които живеят някъде около селото или са се заселили, правят подобни неща. Не само с село Мечка. Няма.
Това е Но, извода. Стояне, питай хората, които живеят в този ужас, не искам да си представям как се живее в този ужас, какво мислят? Ако се приеме закон, който да им гарантира правото да притежават някакъв вид оръжие, само че само в рамките на дома. И когато онзи от махалата знае, че в дома има оръжие и човекът има право да го използва в рамките на дома си, дали ще влезе вътре в къщата? Преди да им задам този въпрос, искам да ви кажа, че това, което разбрах вчера и днес е, че хората, които нападат и крадците в село Мечка, вече са и въоръжени. Много често те нападат и с оръжие. Така че този въпрос действително е много... Въпросът, който имат моите колеги е дали, ако се позволи на хората да отбраняват имуществото си, дали с оръжие, дали смятате, че това нещо е удачно и вие бихте се възползвали, ако се промени по този начин? Удачно е, разбира се. Така мисля, че е удачно. Удачно е, когато ме нападнаха, ако имах аз в мене, макар и газов пистолет, щях да стрелям. Ама иначе... Необходими са законодателни мерки. Оре полковник Андреев. Крайно време е да се помисли за промяна в член 12 от Наказателния кодекс. Така наречено правило за неизбежна самоотбрана. Защото ако ние знаем, че имаме право да се защитим в двора си, в дома си, в нивата си, тогава при всички случаи криминогенната обстановка ще се провери. Идете да видите, и в момента има безстопанствени коне, които пасат в нивите на хората. Много пъти е говорено за това, обаче никакви мерки не се вземат. Знам, че журналистите търсите сензацията. Кражби има не само сега. Имало ги още от преди 15-20 години. Важното е да се знае какви мерки се предприемат. Колко институции са обединени в момента. С смяната на ръководство на община Плевен в името на професор доктор доцент Стойков се създаде стройна организация. В момента се разработва общинска стратегия за сигурност, съвместно с органите на полицията, съда, прокуратурата. В селата се създават обществени комитети за сигурност към кметствата, които също трябва да... Да, благодаря. Темата наистина е неизчерпаема и със сигурност тя търпи продължение. Това е от нас от село Мечка. Благодаря ти, Стоян Георгиев. Очевидно... Малко от сайта ми се иска да прочета, очевидно хората са готови да използват оръжие. От друга страна трябва да припомним, че около 1 милиард отива от държавните пари да ни осигуряват сигурност, вътрешното министерство. Полицая казва 2 полицаи и само 4 кражби. Статистиката има такава. Още мнение от сайта, защото е дискусионна и темата за самозащитата. Разбира се, ние ви обещаваме, че ще продължим тази тема, защото сме на ваша страна и на страната на тези хора, които са лишени от най-елементарни права. Лишени са от правото да спят, лишени са от правото да отглеждат чушки и домати в двора си. Лишени са от правото да опазят имуществото си. Лишени са от правото да печелят пари. Лишени са от правото да правят бизнес. Лишени са от правото децата им да живеят при тях, защото там няма живот. Последния коментар. Това не е само в село Мечка, това е в цяла България. Вие живеете извън реалността, господине или госпожо. Именно защото не живеем извън реалността, показваме тази реалност твърде често, защото тя е върху главите на милиони българи. Здравейте! Гледам в момента репортажа от село Мечка и си мисля, само в селата ли са кражбите от циганите? Не, нашия малък семейен бизнес го обираха няколко пъти и полицията е безсилна. Обраха ни за последно, медни тръби за около 5000 лева. Посочихме кои са крадците, хванаха ги и после ги пуснаха. Всъщност цигани, въпросът е в престъпността. Няма значение циганска ли или не. Тук някакъв човек иска да е циганин. Какви глупости дрънка този полицай от Плевен. Искам само да попитам до кога ще имат... Много често се споменава думата циганин. В случая безработните, в случая няма значение дали си цигани или не, има значение дали има някаква реакция и държавата, отново повтарям, 101 милиард, тук, между другото, вътрешното министерство. Доста сериозен дебат се е заформил около това да се разреши ли законово да можеш да използваш оръжие в рамките на дома си и дори никога да не се наложи да го използваш. Мисълта, че този, който влиза в дома ти, знае, че ти имаш оръжие и имаш право да го използваш в рамките на дома ти, мисля, че ще го спре да влезе. Въпросът е да не влезе по-тежко въоръжен с целта първо да те убие, после да види дали има нещо за крадене.
без огради, обаче им влизат въоръжени в домовете, по 5-6 пъти се събуждат през нощта. Това е ужасна несправедливост и смятам, че е ненормално да се примиряваме с подобна реалност. Искайки повече права за самозащита, в никакъв случай не неглижираме ангажимента, който държавата е длъжна да има към конституционните права на гражданите и към тяхната собственост. Тук един човек ни предлага: поканете Борисов и посветете цяло предаване само на тази тема. Това е темата на България. Новините.